Всяко лято Варна се превръща в магнит за ветроходци от цялата страна. Те се събират, за да участват в поредица от черноморски регати, най-престижната от които е Корка Роли. Наречена на името на лодката на легендарен български моряк, тази регата е не просто изпитание на умения, а отдаване на почет към духа на приключението и стремежа към съвършенство. Затова и Корка Роли е една от малкото регати в България, в която се набляга на дългите морски рейсове за сметка на кратките гонки близо до брега, там където биха привлекли повече зрители. Доскоро тя беше единствената, в която яхтите осъществяваха прехода между Северното и Южното Черноморие покрай нос Емине, най-източната точка на Стара планина. Побързай, че нямаме много време. Тази година ветроходците стартираха във Варненския залив на 15 август, празника на Варна, и плаваха до Свети Влас и обратно, за да се насочат в последния ден на север към Златни пясъци, в последния ден от регатата. Освен с ветрила, повечето яхти са оборудвани и с дизелов двигател, но нямат право да го ползват за придвижване по време на състезанието. С мотора влизат и излизат от пристанищата, придвижват се в случай на авария и захранват акумулаторите, които поддържат електронните уреди на борда, нужни за оптимално плаване. Особено оспорвано беше състезанието при най-бързите в клас ORCAA, където първите 3 яхти завършиха с еднакъв брой наказателни точки. Победител стана Михаил Копанов, един от най-титулуваните български ветроходци с много призови места в България и в чужбина. С яхтата «Шоколад», собственост на швейцарския бизнесмен Франсуа Бол, Копанов победи в 3 от 6 гонки, с което си осигури златния медал. Копанов спечели убедително и в класирането по алтернативната хендикапна система ARC-1 и си извоюва синята лента, награда традиционна за Корка Роли, която се дава на яхтата, проплавала цялото състезателно разстояние за най-кратко време. При по-бавните ORCA-1 победител стана екипажа на Парея с шкипер Явор Колев, дългогодишен треньор на националния отбор по ветроходство. Поставена традиционно в средата на ветроходния календар през август, Корка Роли дава възможност едновременно на гостите на Варна да се насладят на атрактивното състезание от брега и на ветроходците да се възползват от морския бриз, който се образува близо до брега в горещите летни дни и осигурява подходящи условия за леко плаване. Военноморските сили също се включиха в осигуряване на състезанието. Моторният катер Георги Раковски за поредна година беше стартовия кораб и придружаваше яхтите по време на цялото плаване. Регатата е на името на капитан Георги Георгиев, чието наследство продължава да живее в сърцата на българите. През 1976 на борда на 9-метровата си яхта Корка Роли, капитан Георги Георгиев влезе в историята първо с участието си в една от най-тежките регати Остар 76, а след това стана първия българин, обиколил сам света. В околосветското си пътешествие той измина 26 000 морски мили, едно забележително постижение на издържливост, смелост и мореплавателски умения. Яхтата Корка Роли, наречена на най-ярката звезда в съзвездието Ловджийски кучета, и нейният капитан станаха символ на надежда и решителност, поставиха България на картата на международното ветроходство и вдъхновяват бъдещите поколения моряци. Регатата се организира от едноименната фондация, създадена в памет на капитан Георгиев през 1992. Тя организира и връчването на годишната награда за българско ветроходно постижение. Днес регатата Корка Роли почита паметта на капитан Георгиев, събирайки най-доброто от съвременното ветроходство. Отиваме към първите победители в ARC-1. Екипажа на яхта Шоколад, шкипер Мишо Копанов, Порт Бургас. И отиваме към клас ORCC. Знаете за първите 3 екипажа Мед. Ние като фондация имаме две основни събития през годината. Това е регата Корка Роли
и връчването на Златния глобус, наградата за най-добро морско ветроходно постижение за годината на 20 декември всяка година. Това е събитие, което пък вече 43-44 години следва своя път. И смятам, че живот и здраве искам да направим нещо за усъвършенстване на съдиите, съдийския състав в ветроходните съдии, особено за тези в киловото ветроходство, защото едно поколение просто се заминава, а нямаме нови попълнения. Искам да подпомогнем този процес за създаване на по-млади съдии в киловото ветроходство.